начало. Позволете ми да поканя на сцената господин Тодор Йорданов, представител на издателство Просвета, който ще връчи грамоти на следващите победители. Аплодисменти! Ние от издателство Просвета искаме да поздравим организаторите, да поздравим участниците и весели празници и да се видим до година пак. И започваме с Калоян Ашиков. Кристиана Митрофанова. Сега да видя, можете ли още? Денис Илиева. Защото вие сте светът на нацията. Бъдете се така опорити и носите се изобрази. Да видим кои са победителите по математика. Ахифе Рейхан Исмаил. Добре. Някой от гимназията по облеклото дойде да вземе наградата. Добре. Ние ще връчим по-късно. Продължаваме. Диана Валентинова Ангелова. Мадлена Младенова Андреева. Продължаваме с Дие Дургут Юсин. Много и малко се тръгне с повече от една грамота днес.
Пресияна Ивайлова Маринова. Пресияна е тук. Ще може да помогнеш с ученичките си, нали? Бурдж Халифа. Свидетели на грандиозното шоу са над 2 милиарда души. А знаете ли кое е най-интересно? Музиката, която звучи тогава, е написана от българин и днес той е тук с нас. Аплодисменти за гениалния Васко Иванов Декстър. Здравейте от мен, много се радвам да съм във вашия град. Искам преди да ви кажа някакво неща, да ви пожелая приятна посреща на коледните празници. Много красиви семейни моменти. Първият победител е Андрей Каменов Иванов. И Александра Детелинова Неделчева. Аплодисменти за нея. Ами кажи ти, трудно ли ти беше? Колко лесно? Ами много имам макс. Браво на тебе, поздравление за тебе, повисмете за нея. Следващия е Силвен Исуфова Наимова. Имаме ли? Това е нето учителка, повисмете за учителката, вие също не си забравяте. И Петрие Нежментинова Остапова. Също при вас. Добре, честито на вас тогава ви на добра учителка. Аз това да ви попитам, само да тръгвате преди малко. Ще направим ли? А по литература добра ли сте? А ти? А, хубава работа. Искам да ви попитам, аз сега ще направя за вас една импровизация, обаче вие трябва да измислите темата за мен, като един учители по литература. Кажете ми някаква малка фразичка, която да бъде за притова. Можеш ли да измислиш? Езикът на математиката. Добре, обаче на английски става ли? The mathematics language. Окей, okay. Благодаря ви, аплодисменти за тях. Mathematics language, mathematics language, mathematics language, mathematics language, your mind, your mind, your mind, your mind, your mind, your one, two,
колективно. Това беше малка демонстрация, импровизация от мен. Сега ще продължим с едно парче, което може би знаете. Може би не знаете, но предполагам, че не знаете. Написах го заедно с моите братчета Ангел и Моисей, Павел и Бен Севец. Още малко ми помагат на припева. Видях една айде пива, вика айде вига. Няма ли да налееш виски, тоя не стига. Когато я гледа човек, даже не мига. Тиха тя на опашка, но тя не пристига. Тя е твърна креатива, опасна и дива. Обича да я пъзва, тя е лепота с верига. Това е всичко на присъзна и съм пробела жига. Винаги е отворена, но за мен е отворена книга. Не съм чехолис, но пия на ето чешмата, брат. Да съм и в училищата, стъпвам на кинолата, плащам страх апарата. Снимам лапата, снимам ми се страта. 24 карата, усмихам се широко. Тя ме почува в карата, искам на дълбоко. Вихам се дълбоко, те е толкова джамо. Сега се бие, 1, 2, 3, 4. Знаеш ли кой видя, брат? Знаеш ли кой видя? Знаеш ли кой видя, брат? Знаеш ли кой видя? Знаеш ли кой видя, брат? Кой видя, брат? Айде да ви чуя, имаме ли глас? Наши комика, брат, наши комика, йо, наши комика, брат, наши комика, наши комика, брат, наши комика, брат. О, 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 ангел без Моисей, брат, аз тук никой не видя. Към 2-3 часа Мата Хари вече бя, но това не ми пречи да се почувствам фонки, правяки се на мънки, срещу ахим ученки. Викът ми мъртото, защото съм долен боже, всяка сутрин викам добър вечер, всяка вечер добър вечер, със зелени и без вечер се събираме, много туличка затързваме, забиваме, като издържаме. Кой? Знаеш ли кой видя? Знаеш ли кой видя, брат? Знаеш ли кой видя? Знаеш ли кой видя, брат? Знаеш ли кой видя, брат? Знаеш ли кой видя? Знаеш ли кой видя, брат? Знаеш ли кой видя? Знаеш ли кой видя, брат? Знаеш ли кой видя, брат? Видях на леда ти плът, когато ти спира. Аз се страх ти ме ръща 15 пъти, като сърфира. Тя ти ма не пира, утре ни се припира. Не мога се контролирам, от водна квартира. Имам хей, пия ти забивам, тупа не ги дигам. Тимба ти не мигам, към глупостите потиквам. Не си ми приятно пикам, но те ще плюи. Но бъде се напигам, виждам двата ще изпитам. Не съм супер възпитан, втори път не питам. Не пи колево отритам, за което бях разпитан. Тук спирам, виж тук виждам. Има се на тази вечерен тъмотишка. Бъдете вчера, не си оня те. Видях кога в очите ти, че не си ромен. Отивам си, отивам си. Ще си спомнеш колко мило към тебе бях. Като времето към те си пробиля. Отивам